особено на езика. Жустен, престани да си играеш с мен. Какво? Пак ли не стана? На какво приличам този път? Мамо? Мамо? Мама? Не ме гледай така. Мама ме гледа точно така. Ако някой ден трябва да разкаже за това, ще ме вземат за луд. Освен ако не полудея преди това. В известен смисъл, това е много логично. Семейството споделя еднакви гени. Може би Емануел и другите преобразявания са в резултат на гените на нашите прадеди. Лошата новина е, че изчерпах възстановяването на ДНК-то. Но ми трябва време, за да направя няколко формули. Прибери се вкъщи. Там сега няма никого. Какво? Искаш да остана с външността на мама? Да не искаш да полудея напълно? Добре, но побързай. Ако ли не, ще се възползвам от тази ми нова телесна обвивка, за да кажа на баща ни да ти намали джобните. Само това не. След сламената коса, косматия неандерталец, баба ми и майка ми, нищо по-лошо не може да се получи. Вижте каква жестока мадама. Това е поредната блондинка с две гънки на мозък. Здравейте! Това съм аз, Тома. Това наистина ли си ти? Не, шегувам се. Разбира се, че съм аз. А Емануел? Добър въпрос. Жустен, имаш ли някаква идея?